Ася Капчикова е красива, 100% естествена и вече е известна, освен като новата Мис Плеймейт и като половинката на рапърът Криско. Разбира се, като всеки конкурс в България, и този не мина без скандални писания за предварително уговорена награда и връзки на победителката. Аз като част от журито на конкурса ви гарантирам, че изборът на Ася бе честен и единодушен. Останалото вижте сами. О, да! Това е конкурсът, който вълнува всички мъже. Дори и тези, които твърдят, че не искат да знаят коя е най-новата Мис Плеймейт. Нейното име е Ася Капчикова, а то от известно време се свързва с това на рапъра Криско. Ние обаче ще акцентираме върху конкурса и членовете на журито. Започваме, разбира се, с нашата водеща Николета Лозанова, която хванахме да си бъбри с друг натоварен с тежката задача да определи най-сексапилната сред кандидатките – пластичният хирург доктор Енчев. Спокойно, всичко това се случи под зоркия поглед на съпругата му Теди Велинова. Другите оценяващи бяха футболистът Ваня Джаферович, бившата носителка на титлата Плеймейт Виктория Ананиева, Христо Запрянов и Виктор Игнатов. И макар тази година да не бе част от журито на конкурса, ние нямахме никакво съмнение, че Христо Сираков ще присъства. Затова трябваше просто да го потърсим с поглед. Той пък бе фокусирал своя върху тъмнокоса красавица. Знаем, че няма дама в страната, която Сираков да не може да омае и разсмее, но въпросната госпожица направо се залива от смях. Доста развеселена бе и бившата адреналинка Вики. За разлика от съпруга си, Славена Вътова също не можеше да сдържи смеха си. В резултат ние започнахме да се питаме, комедийно ли е шоуто, на което присъстваме. За щастие, усмивките по лицата на дамите бяха провокирани от водещия Сашо Кадиев, а не от представянето на участничките в конкурса. Те пък демонстрираха уменията си в дисциплините лазене, мазане, танцуване и кратко дефиле. Всичко изпълнено с огромни дози сексапил. Slow, just take it slow, take it easy, honey. Oh, don't you know? Take it slow, dynamo. There's always time for one for the road. Всъщност, един от най-интересните моменти от конкурса бе този, в който доктор Енчев не се въздържа и нежно премахна някаква, забележима само за него, прашинка от лицето на Николета. Изглежда набитото око на професионалиста не може да търпи никакви, макар и минимални несъвършенства. Не става ясно защо това трябваше да се случи именно на сцената и дали целта не е да провокира коментари за търсена близост с нашата водеща, която така или иначе като истински кавалер не спираше да обсипва с внимание през цялата вечер. Тя завърши с награждаването на победителката Ася Капчикова, сълзи в очите и снимки с звездите. Момичета, не се разочаровайте, че не сте победили. Кандидатките за слава сте много, а короната е само една. На победителката честито, а на останалите опитайте пак до година.